Оформиха ли те, бе? Не, брат, то не ме оформиха. Значи та по испански още ми се прави, та по математика е невменяема, брат, то тя още не ни е върнала класите, та по български реши да се върне точно последната седмица, при условие, че цел срок я нямаше. И сега, брат, не знам, сигурно ще ни изпитва в петъка. Кам ти, брат, това не е нормално. Навънка е 30 градуса, бе, брат. Кой ходи на училище през юни, бе, брат? Аре, отиди на училище, бе. Бе, какво училище, какви 2,56 евро, бе, брат? То са вместо да сме на морето някъде, брат, то още се занимаваме с някакви тъпи оценки, брат. Кам ти, до гуша ми е, защото те до последен ден ще ни държат, брат. Ама въобще, ама и че не ми дреме, отивам си на слънчака, брат, и се опавам там като струна. Кладенец! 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 Какъв кладенец, какви 5 лева? Брато, това днеска се падна на матурата буквално най-големата тъпотия. Ама аз така го правих, нали знаеш? Първия модул тото 6 от 49, втория каквото стане, брато. Ако имам 30 точки, ще е добре. Брат, спри да се оправдаваш, просто кажи, че нищо не знаеш. Айде да не ми говориш така, да не ти вземай трите къщи, моето момче, после да трябва да теглиш кредит, за да ги откупиш. И само внимай да не сложа една лихвичка много дебела накрая. Ще видиш какъв математик ще ти стана. Бе, защо имаш смарт-уотч? Как? Защо е, брато? Как ще си измервам милионите крачки, които правя на ден? И колко пък крачки имаш толкова? Само за днеска имам 98 977 крачки. Защо го носиш този часовник всеки ден? Как защо, брат? Като та по-български ми вземе телефона, откъде ще преписвам освен от смарт-уотча ми? Откъде е? От тему? Що от тему? Защото който има часовник от тему е газар, а който има друг часовник е комплексар. Да имаш ли да бъдеш? Това е въпросът, който се питам цял ден. Що? Защото това ми се падна на матурата, бе, брато. По-голема глупост некога в историята на човечеството и на матурите не е имало никога, бе, брат. А ти просто нищо не знаеш. Аре да не ми говориш така, да ме станеш жертва и ти на кибертурмоза, моето момиче. Се много внимай, защото от обикновен човек ще вземеш да се превърнеш и ти в един странник, така че внимай много. Тези софиянци, бе, толкова надменни хора, пълен ужас, бе. Какъв ти проблема, бе? Проблемът ми е, че Пловдив е 100 пъти по-хубав град от София. Значи първо, много повече спокойствие, много по-малко трафик, а и в града под тепетата въздуха е 10 пъти по-чист. Отделно тук центъра ви е толкова пренаселен, въобще не е пълен ужас. От всекъде калабълък, а отделно нашите дискотеки са 100 пъти по-хубави. Вие в София имате ли Бушидо, бе? Гледай. Пълна мърсотия навсекъде, бе. Погледни пълен ужас, бе. Ето това тук, комунистическа сграда. Въобще е пълна трагедия, бе. Единственото хубаво нещо в София са ви жълтите павета. Но до там! Emrah, I see you have some true BMW. Yeah, you say it's so fast, blah, blah, blah. But it's not Lamborghini. And you can be as fast as you can. But I drive Lamborghini and you're not. Само да те информирам, господин Елиот Лайс. BMW-то ми е по-скъпо от твоето Lamborghini. Колкото и да не ти се вярва. Отделно е по-бърза кола. По-луксозна. По-удобна. По-добра във всеки един аспект. На евента ще ти покажа кой е. Мале, та учителка въобще не мога да понасяме, брат. Любимата ми госпожа! Много добре изглеждате, госпожо. Това е за вас. Специално от мене за вас. За вашата отдадена работа. За това, че ни търпите цяла година! Такива глупости се говорят по ваш адрес. Немате си идея. Такива помии, клетви, всеки глупости. Въобще не заслужавате това! А с годишните оценки какво ще правим, госпожа? Аз искам вика, последната седмица само единствено уча. Ама само единствено уча, не защото съм зубър, а просто защото уважавам вас и предмета ви. И наистина искам да науча всичко. Първия срок имам 4, втория 2. Колко ще е за годината сега? 3 ще, нали? Айде пишете тройка и си стискаме ръце, нали? За най-добрата госпожа. Тук ще си ви татуирам името, обещавам ви. Довиждане, силно се надявам другата година да ми преподавате. Да, бате, направо не искам да виждам смърдена джибри, направо на моя страна! Каква музика слушаш, бе? И брато, кей-поп главно си слушам. Какво? Каквото чуе, брат, кей-попа, on top се и аз съм BTS фен. Това е възможно най-лошия стил музика. Въобще не ми обяснявай, защото ти, брато, нямаш никакъв естетически вкус за музика,
Утайката на обществото слуша рап, чалга и такива неща, а аристократите слушаме кей-поп, брато. Освен кей-поп, знаеш какво друго слушам? Какво? Лава? Бе! Еври? Не. Уе. Не. Що си навити крачоле, бе, като рибар си? Защото това е модата, братле. В смисъл, в днешно време абсолютно всички ходят с навити крачоли. Бати, модата, ти се вият глезените. Много ясно, бе, брато. Ти просто не ги разбираш тези неща. В смисъл, ние сме мъже и трябва да покажем колко са ни здрави глезените. Погледни, бе. През зимата пак ще ходиш с голи глезени. Много ясно, бе, брат. Това е all season мода. 24/7, бе. Трябва да се показва сила, бе. Сила. Сила. Погледни, бе. Погледни! Спиш ли, брат? Не, брат, сънувах с отворени очи. Какви са тези молни въпроси, бе, брат? Как може да ми задаваш такива очевидни глупости, бе, брат? Върна ли си в България, бе? Не, брат, не се върнах в България. Отидох в Северна Корея да погледам малко мачо от английското първенство за 60 минути, брат. Ама че ма умен въпрос, не мога да разбера днес какво ти става слънцето ли те е напекло, бе, брат. С очила ли си? Не, брат, турил съм си така ни черни телескопи. Много ясно, че съм с очила, бе. С какво да съм, бе? А защо? Защото може би не виждам и защото може би ми пече слънцето. Какво ти става по дяволите днеска, бе, брат? Тъп въпрос и то всеки от под-тъп, бе, брат. Очевидни неща ме питаш. Зубър, колко имаш за теста? 4. Аз имам 6. Моля. Нема, моля, бе, брато. От кой приписал, бе? От никой. Не се базикам от абсолютно никой, бе, човек. Това не мога да повярвам. Значи, брат, та където седеше до мене, въобще с нищо не ми помогна, просто защото она дъскалицата само към мене гледаше. Обаче, брат, то накрая си имам 6-0-0, най-висок резултат от целия клас, а преди това в срока имам само двойки. Как, бе? Брат, просто аз съм built different. Значи, цел срок мързелувам, брато, и сега имам 6. Представи си да започна сериозно да уча и да локина, ще бъда най-великия ученик некога, брат. Просто аз съм природно интелигентен, брато, не като зубрите, защото това е разликата между умния човек и между зубъра, брат. Абе, брат, тук яко вали, бе, вземи го този чудър, бе. Бе, какъв е този чедър, бе? Какво ми го пробутваш, защото ти нормален ли си, бе? Аз да не съм направен от захар, че да ме е страх от дъжда. Това са просто финни прахови частици, бе, брат. Той някакви там гърмежи взе с твърди най-вероятно, брат. Абе, ще вземе да изтинеш, бе. Бе, не ми обяснява изобщо, бе. Пича съм спартанец, разбираш. И това е някакво чедърче там, което по никакъв начин не ти помага. Хубаво е да се къпеме освен в душ кабината, така и навънка, брат. Това дъжда е дар от Бога, бе, брат. Аз въобще съм много над такива неща, защото това е само за простосмъртните, брато. Сеш се! От кой си взимате? Шматка, Димов си взимате за напред. Мазна, Димов ви дава да ви е мед. Много сте смешни, бе. Шматка, колениче, как ги прави батко ти? В тетрадката запиши, знам, че искаш от сладката да горчи. Писал ми е такива като вас. Аз само легни, са наспи, само легни и почини. Знам, че искаш цяла вечер ротативката да звучи, а ни цяла въртележката да върти. В клуба тежката влизаме. Сега какво мислите да правите в живота си? Ми си бръмчим, бачо, ешния мазничка!